Клипа? Клипа? Не, искам да направя този. Първо този, защото имам тия нощички. Сега може това да Чакай да видя сега, защото те имат начин как ще се държат. Така. Точно така. Това е... Да, но това е пръчка, не е гроб. Тогава защо е... Защото са проврела. Искаш ли аз да отрежа пръчката? Аз ще отрежа пръчката и... Да, чакай да мине сега. Ще минаш са. Махни са. Никой те иска. Ти ще го отрежеш? Съдръж се така. Няма. Не дай. Тук. Сега виждам. Дръж се да не. Слизай долу. Се бързи. Махни това. Добре, и тогава искам този. Това ми сока ми влиза по кото. Да, бе, това е толкова отвратително. Не, сок от гроздето. Гнусно е. От гроздето, таман, ще ти промие. О, Боже, мили мой. Това дебело. Того. Да. Беше скрито. Сега трябваше да твоето телче да го отрежа, извинявам се, ама трябваше. Да, този. Това ще се реже. Само това резак ще го отрежа. Така, дръж се за мен време. Не се. Така, изтегли тия с ножицата. С ножицата. Ще ли бъде много по-лесно да държате с моята лява ръка? Може ли да разкрите? Чакай сега да така. Не. Тая пръчка, дето ги отреза, ги изтегли надолу. Аз ще дойда от тази. Да, защото искам да се държи с лявата и да режа с дясната. Защото пише с дясната. За да. Да. Добре, чакай. Изтегли пръчката. Да. Така. Опъни, не дойде. Защо ще дойде? Да. Край. Окей. Така. Сега такива. Да. Чакайте, сложа пробката. Да, внимавай. Много внимавай. Защото ми тежи касетката. Да, разбирам. Така, опитам се. Добре. Ще го да пъти. Да, това може да удреш, а да махнеш тази шумка, да видиш къде е дръжка.
vidi negovi gande. Vide Veronika mi ha detto. Da? Znate kad si je vidio? Mamo, gledaj kako pravi tvojka šterka. Beri grozdi tu na babaku. Razmišljaj se. A, vidiš da me djeku biti tukaj, može biti. Tukaj, ne? Viš? Ne, goreća. Šta pa ne za mene? Tu kaži. Matjak. Този е хубав. Да. Този там. Готов ли е той или не? Да? Дръжката ето. Ето ви там. Ага. Тие две тук? Ножицата. Леко ножицата разтвори. Освен това ти е, ама да си да отрежа няколко.
казва. Ще целеят и още няколко дни. Защото някак си искам да направим снимка тук с тях отзад. Добре. Това още малко. Може би този може да кажем. Този? Може да сложи стола. Тук да видиш тук. На средата ще става. Да, не остави го. Нека да постои. Здравей! Още ми добре. Да не внимавай, че си на това местото. Да, не стига да стига на мен. Ей, успя? Успя. Сега, знаеш ли какво ще направим? Една много сладка снимка. Сега, дай ми, ела с мен, аз това ще държа с снимка. Ела пред камерата, застой при мен. Виждаш ли къде е камерата? Не, това е смисъл, да съм мазна. Ела! Ела! Дигай! Та-да! Ей така! Та-да! Покажи си лицето! Та-да! Така. А сега да вземем. И това е хлеб. Чакай, смях. Я да го таковам.